Здравейте, много съм радостен, че доста хора се свързаха с мене относно моя проект "Ще създам милионер". Ще направя поредица от видеа. С доста с хора се свързах и предполагам, че ще държиме връзка за в бъдеще. За тези, които си мислят, че е някаква схема или ще махна с магическата пръчка и те ще станат милионери, искам да им кажа, че това няма как да стане. Всичко зависи от самите вас. Аз единствено мога да ви напътствам и да ви дам съвети как да го постигнете. Ще създам доста по-клипчета. Гледайте в поредицата, която ще бъде заглавена "Ще създам милионер", и предполагам, че ще бъде много полезно на доста хора, които искат да го постигнат това нещо. Не съм някакъв гуру или някой, който търси финансово блага от това. Както казах в предния клип, искам да се заобиколя с успешни хора. За всички, които мислят, че това може да стане, супер. За другите останалите, които си мислят, че аз мога да махна с вълшебната пръчица и да ги направя милионери, ще ги разочаровам. Това няма как да стане, приятели. Но мога да говоря с всеки и да ви помогна как да направите вие да осъществите това нещо. Ще кача също клипове, кой съм, какъв съм, с какво съм се занимавам и какво съм постигнал до момента, защото явно доста от хората, които гледаха клипа, не знаят за какво става въпрос, кой съм, какъв съм, за какво говоря. Имаше коментари от типа: "Ти милионер ли си? Как мога да съждеш някой милионер?" Аз все още не съм милионер, но съм на път да стана. Ако не ми се бяха случили някои грешни инвестиции, вече бях да съм абсолютно финансово независим. Даже не с 1 милион, а с няколко милиона. Но така ми се стекоха обстоятелствата, което мисля да променя в близко бъдеще. Мерси за интереса. Много се радвам, че доста хора се интересуват от това нещо как да стане. Ще помогна на всеки, който иска да го постигне. Няма значение в България или в Англия. Аз съм в Англия. Ще споделя моя опит относно търговията с недвижими имоти, натрупването на капитал и как може да постигнете успешно нещата. Но всичко зависи от вас самите. Аз не съм магьосникът с вълшебната пръчица да махна и да ви направя богати и успешни. Трябва да се малко саможертвате, да спрете да спите по 8 часа и да излезете малко от зоната си на комфорт, като работите на една работа и изкарвате едни парички, които ви стигат да живеете. Доста са факторите, доста са нещата, които трябва да се говори, но всичко става с говорене и в процеса ще се отсеят хората, които са реални и искат да го постигнат, и хората, които мислят, че аз съм един измишльок. Мерси за гледането, продължайте да шервате, споделяте и лайквате и гледайте клипчетата от поредицата "Ще създам милионер". Мерси, чао, успешен ден, ще се чуем по-късно.